Здравейте и добре дошли в новото ми видео. В него ще обсъдим Световната купа в Милано през 2023 година. Преди обаче да преминем към видеото, най-учтиво ще ви помоля да се абонирате за канала с камбанка и да ударите един лайк на този клип. Благодаря ви! Към многобоя при жените, изненадващо първо място зае представителката на Германия Дария Варфоломеев. На топка тя успя да постигне оценка от 35-450, както и 19 трудност, което всъщност бе рекордна оценка за изминалия сезон. Че обаче и елементи са спорна трудност, които аз принципно не бих зачела като този или пък ето този. На второ място остана представителката на Италия София Рафаели, която също успя да постигне рекордна оценка на уредът обръч 35-600. За първи път от началото на сезона смело мога да кажа, че видях София доста по-стабилна. Композициите ми изглеждаха и доста по-изработени. Нашето лъвче Стиляна Николова остана на трета позиция, като влезе в финала на лента с първа по сила оценка. И представителка Боряна Калейн пък остана на четвърта позиция, като тя успя да представи своите програми доста стабилно. Дебют на Световната купа в Милан направи израелската състезателка Дария Таманов, която се завърна в света на художествената гимнастика след повече от година отсъствие заради счупен крак. Връщането й беше доста успешно, като единствено не успя да представи в пълен мащаб своята програма на топка, където допусна грешка. Пари ансамблите е първо място зае отборът на домакините. На второ място остана отборът на Израел. На трето място изненадващо се нареди ансамбълът на Китай, воден от руската гимнастичка Близнюк. Нашият ансамбъл пък остана на четвърта позиция, след като допусна грешка в съчетанието си с три ленти и две топки. В финала на обръч шампион стана италянката София Рафаели, която отново имаше рекордна оценка за художествената гимнастика 35-900. На второ място по музиката Кармен се нареди Виктория Онопренко от Украина, която се поздрави и с златното отличие в финала на лента. На трета позиция се нареди представителката на Германия Дария Варфоломеев. На финалите на топка и бухалки първо място зае германката Дария Варфоломеев. На топка на второ място се нареди нашето момиче Боряна Калейн, която взе и сребърното отличие в финала на лента. Лиана Николова пък взе бронзовите отличия в финалите на топка и бухалки. Бронзовото отличие на лента взе германката Дария Варфоломеев. Ансамбълът на Израел стана шампион със съчетанието си на 5 обръча и остана на второ място с своето съчетание на 3 ленти и 2 топки. Италия пък остана на второ място със съчетанието си на 5 обръча и взе златното отличие с своята постановка с 3 ленти и 2 топки. Ансамбълът на България взе бронзовото отличие в финала на 5 обръча, а пък този на Китай остана на трето място в финала на смесеното съчетание. Благодаря ви, че изгледахте цялото видео до края. Надявам се то да ви е харесало. Не забравяйте да се абонирате за канала и да харесате този клип.